София! Градът на училищата! Сутрин е и Даниел в момента се приготвя за училище. Здрасти, хора! И така, хора, в момента отивам за училище и не знам, майка ми сега са провели, баща ми ако се проведа на тестовете, няма да ми купува кола и нали знаете какво се случва. Да. И в момента Даниел отива на училище. Иска да кажеш нещо. И Даниел го представи нещо голямо. Как да спре? Давай, давай. Даниеле, ти снощи видях, че си правил нещо. Какво си правил? Моето момченце! Спряй го. Нищо, госпожо. Не ми... Даниеле, аз знам какво си правил. Ти си правил. Правил си. Ти си пушил зад училище. Да. Казал. Да. Пушил си зад училище. Не ми казвай там нещо си. Това е вярно, видео на камерите пред директорката. Директорката там извика, има кредата бия, момченце. Направо ще побъркам, ма не ми викай, госпожо, ма не ми викай но, не ми викай но, не ми викай но не ми викай, даже не ми викай, не ми викай, не. Изчезнайте по ти телефон. Ама госпожо, аз нищо не съм правил, нищо! Махни от камера! Момченце, не ми повисявай такъв тон, спирай! Госпожа, събудете се! Защо ми шамар? Сега ще извикам директорката в Триго! Момченце, защо да госпожата това не е законно и пушиш зад училището? Кой ти каза, че аз пуша? Госпожата! Спри да ме слушаш! Разбираш ли бе, лапе? Ето това е действителността в живота. Малките деца нападат учителите си. Затова бъдете по-дисциплинирани и по-възпитани. Вижте докъде стигна днескашната младеж. Тази младеж не става за нищо.